когато думите на контраелита овладяват хората, това всъщност е за сметка на нарушение на реда. Медиите, бидейки вече на власт, те са вече власт, те просто тестират този и кой е контраелици и го обвиняват всъщност, че не е елит. Ти си някаква режисьор, какво ми говориш. И тя го пълно, че не е много опитна, си излага. Те с удоволствие излага. Това е много власт. Те просто борят за власт, ни дава да отива в властта. Освен всичко, самата власт не знае защо се проваля. Тя никога не знае защо се проваля. Тя винаги има неверно обяснение защо се проваля и действа според това обяснение. В зависимост от колко е неверно, тя е неефективна съответно в опита си да се провали, да се не провали. В случая, например, в случая имаме следното. Какво им стана? Защо изведнъж такъв бунт план? За моята теория, да речем, мога след малко да го опиша, но първо ще опиша иллюзорната гледна точка. Значи, най-първото, което вижда цялата власт и виждат и хората, и така и мислят, т.е. те живеят двете в най-същи иллюзии, това е много важно, че в момента да има обедняване. Ще видите, има верен аспект от това, има нещо вярно от това. Картината е значително по-сложна и по-драматична. Те казват, това е обедняване. Ако беше верно, хората ще да се възбуждат, когато обедняват и да се успокояват, да забогатяват. Обаче не наблюдават. Към 9-та година нацията изпадна в истерия, ликвидира практически НДСВ, БСП и ДПС, които се радват на подкрепа заедно 70% нещо подобно преди това. А за години на времето управление доходите на българите се удвоиха. Дума не може да става, че българинът през 9-та година живее по-лошо, отколкото през 5-та. Дума не може да става. Става дума точно за обратно. Той живее около 2 пъти по-добре. Въпреки това народният гняв се излява от тях страшно. Тоест, разбира се, че ако вземат всички пари, ще се ядосва. Значи обедняването води до активизация. Но не обедняването е фактора, защото ако беше то фактора, намаляването му ще води до успокоение. Но ние не го виждаме. Ние не го виждаме това по време на време. Няма такова. След време. Няма такова. Значи има нещо друго. Те реагират на друго нещо, което съдържа в себе си обедняване. И ето тезата, която е моята теза. Тя, впрочем, е кръвно свързана с мрежите и е един от изводите от това, но нека да го обсъдим предварително, да може имате нещо в главата си като контролен експеримент. Ако погледнем съдържанието на прехода за 20 години, а той всъщност свършва някъде около 3-4 година. Тук, между другото, насякъде ще натъкнете, не е верно, не е свършил това манипулация. Те просто влагат в думата преход нещо желателно, което искат да се постигне. Ние сме чувства, че влагаме в думата преход много стол смисъл. Преход да свърши в момента, когато се образува класно общество. Когато престане на разделението на собствеността. Когато основната собственост на страната, преди това обща, социалистическата се превърне в част. Това се случва някъде в 2-3 година, със съответните автоматично възникващи атрибути от нас. Главният резултат на тези от социалистските точки е появата от безкласно общество на класно общество. От общество, където максималната социална дистанция, помните си социализма, вие сте малки, но все си ви разказвали. При соца максималното, което дели хората е в лични живеят. Кола, апартамент, била. Това са трите възможни собственици. По-нагоре няма нищо да може да се купи. Оттам не се да започва да си складираш с парите в чувара. Може да дадеш по храна. Но ако сметате в пари, вие ще видите добре 50 000 лева дистанцията, но това е въобще максималната дистанция, която разделя цигни и автомобили. Последният не може цигни в страната и то до живо се различават 50 000 лева. И това са крайни случаи. Повечето разлика въобще не разпърля 10-20. Вижте това общество. Тук първо най-голямото общение не го и знаем колко, типово голямо, 30 милиона, 50 милиона, 100 милиона. Не извърви на дистанция. Значи, това от количествена гледна точка. От качествена гледна точка, обществото цялото е било някакви такива много недоволни между другото и мрънкащи, доста спокойно живеещи хора.
почти не работеше апропо. Това говорим през 89-та. Но с еднаква липса на собствено за средства за производство. Заводите са общо. Фабриките са общо. Фирмите са общо. Те отчетливо към 3-4 година, т.е. през 10 години, се поделят на собствените средства за производство и такива, които нямат средства за производство. Тоест, трайно установено класово различие. Имам класово различие. Аз и моите деца на собственици от фабриката, а вие и вашите деца, внуци, ще работите за мен. Това е главният резултат. Този резултат няма нищо общо с мотива напред. Значи хората са водили в комунизма като общество на неравенството. Това, като гледаше хората от площадите, беше, Бога ми, наивното, но съвсем реално, тяхно чувство, че има голямо неравенство в страната. Те протестираха срещу мерцедесите на този жив, които бяха по негови държави, и така че се вължеше на тях. Те си представяха, че ще следва общество А значително по-равно и Б са значително повече стоки. Това със стоките се случи, но изчезнаха пари. А равенство не настъпи. Тоест, забележете, те участват в епизод със собственици ръце, с тълпи, с това СДС, с това, с всичко, което беше. В епизод, който за 12 години изградиха нещо абсолютно не това, което те и смятаха да изграждат. Апропо, не може да се случи друго, казвам аз, но това вече няма никакво значение. Въпросът е, че на 12-та година ти установява, че 12 години трябва да става все по-хубаво, а е станало точно обратно на което си иска. И те категорично не искат преход. Те не искат преход. Апропо, ако това не беше така, нямаше да го получим също в България, в Полша и в Румъния. И в тези трите страни, нашата, Чехия е малко по-сложно случай заради особености, и в Словакия е също малко по-особено, затова просто вадя в Словакия, но мога и за там да покажа, но в тия страни съвсем ясно се вижда какво се случва. Случва се реакция на преход. Те на ранен етап при цар Симеон дойде, събориха политически модел на прехода, казаха БСП и СДС, дай друго, нещо съвсем друго. В България се измислиха цар. Но в Польша измислиха Качински, в Унгария измислиха Орбан, в Румъния измислиха Басеско. Това е постпреходен лидер, извън дилемата комунизъм-антикомунизъм, който просто им обещава, скоби нагло лъже, реванш за преход. Защо не може да ни даде реванш за преход? Влизаме отново в разказа, в изключително важен дискурс тук. Защото хората привиждат разтворението като кражба. Тоест, като отклонение от нормата, като нарушение. Чаша да виждате в тия нещастни бедни хора, които ходят със сметките и ги поръдат. Те си мислят, да си въобразяват, че ги лъже келнера, разпространителя. Те ти носят сметка 500 лева и ти страстно търсиш къде с 2 лева да извърва келнера. И подозираш, че даже с 50 да извърва. Обаче, всъщност келнера те извърва, базарно те извърва. Обаче 300 лева са от магазина, от ресторант. И никой не те извърва, просто ги взимат. Това е цената. Абсолютно същото има като тук. Те си представят, че приватизацията, че частната собственост, че неравенство се дължи на отклонение, на кражба, не се краде. В прехода се крадат само идиоти. Защо да крадеш, като ти го дават за една биляшка? Ти отиваш там, пишеш ти на биляшката, пишеш собствените кремикоси и дава едно кремикоси. Какво да крада? Аз съм кретен за да крада. Аз взимам кремикоси, какво да крада? То банка си пак моя, в смисъл, пак съм взел на хората пари. Изтегли пари, пълно да самия себе си, това като е те. Тоест, за да се направи реванш за прехода, трябва да се върне приватизацията едно. Тук обещанието, че върне приватизация е невъзможно. Значи, аз не знам, освен някой така съвсем много ляв човек, да посмее да предложи на нашата страна да върне приватизация. Това ще въведе страната в такава катастрофа, геополитическа включително, която просто не пожелава на никой. Съвсем не казвам, че сегашната ситуация е хубава и несправедлива. Само казвам, че приватизацията, ако се започне да я върне обратно, това е и война, и със сигурност аутотерор. Това е активно сигурно и обедняване на кошмар.
Никой, даже аз не съм чул, даже артистите да казват, дайте да се реализация, просто съзнават се процеси. Но следователно, какво ми обещава, когато ми е казал да вас запреща? Просто ми излъга. Но, тъй като ми го е казал, и аз чакам, той трябва да ми даде козметични реваншчета. И в Полша, в Румъния, и в България, и в България виждаме козметичните реваншчета. Изведнъж, без връзка главния мозък, ще обвинят всички дипломати от Държавна сигурност. Какво да греят с обвинят дипломати от Държавна сигурност? Но не си давам да дърчат нещо и те нищо не дължат, разбираш, но дърчат. Арестува министър, в кабинет, съвършено излишно го събарят на земята, страх на белезници, едни такива, влизат с автомат в детска стая, не го помните това. Така изглежда пуканката, която му връчва. На дъвчачно бомбонче, за дъвчи да има чурчеде. Какво му подарява това? Чувство за справедливост. Първо, това са абсолютно обвинени хора, нито обвинени за държава съда, нито така беше замислено. Въпросът е хората да има чувство, че нещо се прави за тях. Когато тази програма се изчерпва, нашия изключително талантлив човек, който седи на член на държава, в момента много талантлив човек, усети просто, че тия бомбони нещо, какво се им знаят, принцип от постав, и започна да им разказва, че не е отмъстител, а строител. Това е друга линия. Значи, друга принцип, той смени площа. От отмъстител стана строител, сега гледам, пак ще стана отмъстител. Но все. Но същата история е Басеско. Абсолютно същата история. Орбан в България всеки момент ще му се завиди, още не му се е завил в България, сега ще му се завиди, ще видите, абсолютно ще последва историята с Борисов. Качински, те бяха двама, близнаци, заложиха сложиха целия свят страшно. Един близнак стана президент, друг министър председател, представителите по да ви кажа, това е Полша, това е... Просто не мога да повярвам на очите си. Да, са умни, интересни хора, много работят в групи. И Полша са винаги добре. Най-успешна история е Полша от всички постковмунистически. Но това искам да ви покажа. Понеже програмата не може да даде реално, тя построява дискурс, разказ, в който нещо се дава, и съответно хората се живяват от това, и с безумна радост рисуват, с безумна радост чакат. Сега се сбиват към края на Басесковците. Аз така ги казвам. Края на Басесковците настъпва, когато се сбиват два разказа за тях. Ти пак ми излага. Не, ти не ми излага. И нацията се разделя, съответно има чувство, че пак някакво съдържание се прави. Никакво съдържание няма. Тече зверска експлоатация, с отсъствие на елементарни защити на човек, елементарни потребителски кооперации, елементарни производствени кооперации, елементарни профсъюзи, защото те са някакви такива само държавни предприятия. И някакси там не може да се състои битка за конкретни интереси. Те дават битката на теория на всеобщото, да се отборят на терена на особено. Защото да кажат, ти алат на филм, да ще заплатят 300 лева, те тръгват да свалят на председателя. Тоест, отиват на обединение не на тези, които могат нещо да постигнат, а само на тези, които нищо не могат. Това е въпросът защо... Да, и периодично излизат контрарелигии, които дават това обещание. Апропо това обещание може да се даде и в по-радикално. Аз съм задал такива въпроси, примерно да национализираме всичко въобще в България, за 60 на 100. Всички хора, които имат 3 милиона лева, включително Димитър Бербатов, който нищо не е направил в България, да излиза някакси от манчета на изпълнители и там какво, за това. Една, 55. И тъна. Тоест, реакцията е капиталистическа по същността си, но понеже не си го представят като действие на нормата, а като действие на отклонението на нормата, понеже казват не капиталисти не взимат кредити, а крадеца, тя получава погрешни адреса. Тя получава погрешни адреса с съответните погрешни изводи, изходи и така нататък. Също тук, чекай, сега ще го изключа. Как се казва? Също да, няма почнем. Да, окей. Това беше по-интересно, да се разбира.
казва, аз почвам за мрежите. Ще стигнем до това. Ако искате, аз така ще ви се изкрива, че по-малко ще говоря теория, повече ще говоря, ще върна пак на нашите с ситуацията на съвременния капитализъм. Левицин разказва, че обществото обмяна на вещи и жени. Това е, разбира се, нарочно направено, това е формулировка, но много добре направено. Много силно. В крайна сметка, ранните общества са всъщност дефиниция как се разменят вещи и как се разменят жени. Под размяна на жени не се има предвид да се разменят с вещи, а си има предвид как бащите дават дъщерите си на други хора, за техни групи. И кой с кого може да има сексуално отношение. Оставим това второто, с което няма да се занимаваме. Обмяната на вещи е главната обмяна на веществата на обществото. При което, понеже науката възниква в модерните общества, в общества с толкова размяна, първите теории за обмяна на вещи са стокови теории. Тъй като главните потоци на размяна на неща, да речем през 18 век, вече са стокови форми и възникват редица версии защо, поради и как ходят размени стоки, като финалната версия, прията от практически всички учени, е на Адам Смит, който показва, че размяната на стоки е еквивалент на размяна. Когато размена 2 коля за 45 кокошки, това е еквивалент на размяна. Адам Смит отговаря на въпроса защо. Всъщност казвам, това е интересен мисловен парадокс. Ето химикалите, ето запалите. Да речем, допуснем, че те са равни, просто ги заменят. Кое е еднаквото в тях? Че това е съвсем един предмет, това е съвсем друго. Това може да е живо същество, да речем, канарче, а това може да е даже книга, Библия. Канарче за Библия, как така? Кое е еднакво? Това е първата теория, която дълбоко погрежда. Защото ако беше еднаква, ако бяха еднакви нуждите, стойността на стоките ще зависи от това колко сме главни. Ами ние определяме кое е. Ние определяме. Грешите. И такава теория имало. Това е, значи, едното е потребност, другото е ценност. Значи, зависимост от ценността. Има такъв аспект, но в такъв случай цената на нефта в Япония и в България ще е различна, тя е еднаква. Тъй като японците имат съвсем ценности и съвсем неща, българите съвсем други, в Африка съвсем четвърто, а еднакво. Пазара извършва по някакъв начин уеднаквяване на стоките. При това, ако се замислите, тъй като кокошки се продават на 15 места на пазара, тенденцията е винаги да върват към една цена. Да, един малко ще дигне нагоре, един малко надолу, но абсолютно изключваме всички да продават кокошки по 15 лева, а един да продава за 250. Той просто нищо няма да продаде. И обратно, ако един продава за 5 стотинки, просто кокошките ще свършат тази бързо и пак ще излезе от ситуация. Ще напусне бара. Адам Смит формулира изключителната мисъл, че когато се измерваме стоките, еквивалентно, ние се измерваме труда за тяхното производство. Същността на стоката, нейната стойност, е труда вложен в нея. По тази причина хляба, който е много по-ценен и необходим за нас, може да е евтин, а нещо, което изобщо не ни трябва, особено някаква картинка на стената, може да е адски скъп. Хората не могат да живеят без хляб, нали, и спокойно могат да живеят без картини на стена. Но за производството на хляб се необходимо, примерно, средно. В обществото е 1 час. Това е 1 час труд. На някакъв количество хляб няма значение, да не един тон хляб, все тая. И когато казваме 1 тон хляб е равен на 2 тона желязо, това в крайна сметка означава, че за да произведеш 1 тон хляб и за да произведеш 1 тон желязо, горе-долу, приблизително, но в крайна сметка всички това се изравнява, е необходима една и също количество труд. Стойността на стоките е отражение на труда, вложен в тяхното производство.
Затова, например, за неща, които са ни адски необходими, но никакъв труд не изискват, не струват нищо. Например, въздух. Ние не можем да надишим и една минута. Но въздух нищо не струва. Апропо не навсякъде. В промишлените страни въздуха започва доста да струва, да го очистиш. В момента, когато настъпи това обстоятелство, т.е. трябва да се полага труд за дадено нещо да стане твое, то добива стойност. Разбира се, това поражда много въпроси, колко струва земята, не си е направила, така нататък, няма да говоря за това. Политикономията или теорията на икономиката всъщност векове наред, вече, два века, се занимава с това до подробност да обясни тази теория, която обаче е доказала, която няма алтернатива в света. Откак Адам Смит, английски икономист от 18 век, е създал. Това е еквивалентен обмен. И ви посочих, по-точно цитирах Смит, защо той е еквивалентен. Разбира се, хората не знаят това за труда и това им се превижда през парите. Значи парите са особена стока, една от стоките, злато. Но златото не е винаги било пари. Нито пък парите винаги са били злато. Пари са били миди, пари са били волове, пари са били други стоки, най-различни, които си играли ролята на всеобщи еквивалент. Хората се разбират да остане постепенно. Това не е наговаряне, това постепенно се случва просто в практиката. Една стока да остане за винаги в обращение, да не се вади оттам и да изразява стойността на другите стоки. Това е златото и съответно стоките получават сянката, така да се каже, на труда върху тях, но не като спомен за това колко време е произвеждана, а като цена. Цената на стоката изразява колко труд е положен, само че по сложен начин. Тя идва труда е влезъл в стоката, после стоките се излъчили златото и вече започва да се измерват с златото, а не с труда. Но в крайна сметка това се измерване изразява въпросния труд. Такава е теорията на Адам Смит и по-точно на него и на един неопознавател Рикардо. Днес това ще се занимаваме, само ви го показвам, защото ние се занимаваме с принцип на друг вид еквивалентност, друг вид обмяна. Науката първо се сблъсква с тази история, с еквивалентните стоки, сравнително бързо се ориентира, пак столетия не могат, с купищи погрешни теории. След което, някъде към началото на 20 век, се сблъсква с общества, където няма еквивалентна обмяна, но тече обмяна по правила. Първият изследовател на това се казва Марсел Мос, съветва ви да го прочетете, изключително лесно и приятно да се чете. Той установява, че има общества, в които тече логика на дара. И това са домоделните общества. Той изследва главно правобитни или близки правобитни състояния племена. Там се оказва, и мнозина на изследователи по-нататък потвърждават това, че в обществото изобщо няма еквивалентна обмяна въобще, няма цени, няма пари, независимо от това, че е много сериозно бурна размяна на предмети. По-точно не размяна, което е стоката, а обмяна. Един дава на друг нещо и апропо очаква да му създаде нещо замяна, но не знае какво е то. Това се нарича в науката дар контрадар. При това искам за по-формално мислещи да запомните много важно нещо. Не е задължително дара да предхожда контрадар. Контрадар може да предхожда дара. Това е всяко мое обръщане към Бога, например. Аз го моля за дар и му давам контрадар в аванс. Но аз не дарявам Бога, аз му давам контрадар. Аз се отплащам за услуга, само че предварително. Тоест виждате, че логиката на обмяната на две стоки, което абсолютно изисква едновременно, или поне да ги мислиш едновременно. Да, може да ми кажеш, дай ми го сега това за 15 лева, аз ще дам който 15 лева отложено. Но първо е точно квантифицирано, точно съм казал колко ще бъдат левовете, 15, а не 16 или 14. И второ, съм ти казал, кога ще ми ги дадеш. Значи, обмяната на стоките, еквивалентната обмяна, която обмяна труд фактически, както бяха, може да се десинхронизира. Но във всички случаи тази десинхронизация ще бъде строго описана
И ако се отклоним от нея, това ще е лошо, това няма да е норма. Докато когато при мен пристига вожда на съседното племе и аз го дарявам солвен, не се знае по принцип дали ще има контрдари, предполага се, изисква се, и с какво ще има контрдари. Той може да донесе пилешки езичета. И тук вече, мен може да ми се стори, че той добре ме е контрдарил, може да ми се стори, че малко ми или да ми дал даже повече колкото трябва. Но това не е квантифицирано, това не е обмяна на труд. Това е изключително важно нещо. Тоест това е нееквивалентна обмяна. Понеже науката първо изучава еквивалентните умения, после се отива в нееквивалентните умения, някакси много седи илюзията, че нееквивалентните умения са някакви умения от еквивалент. Че един вид всички хора живеят в пазарни общества, а тия са не си отклоняваш с диваци. По-сериозното оглеждане само 21 век ситуацията виждаме така. 99% от историята на човечеството е протичало в нееквивалентни умения и само 1%, а може би много по-малко, от историята на света има някакъв еквивалентен умения. Тоест, това, с което почнахме, това заявление на Левистровски, защото обмяна на вещи жени, жените ги забравихме, така че, защото обмяна на вещи, и действително това е това, като в организма се намира, да рече обмяна на веществата, обществото обмяна на вещи. Някакви вещи се разнасят нагоре надолу. Въобще не може да бъде описано, освен като крайно изключение, като полетна обмяна. Въпреки това има някакви обмени, те стават. И тази реформа, която ние с Лъчо предлагаме на теория на мрежите, е всъщност опит да се покаже мрежата като носител на тази принципна обмяна. Значи,